вече няколко години, немският производител на спортни автомобили Гюмперт Спортваген Манифактюр GmbH показва в Женева поредна версия на своя спортен автомобил. Един след друг бяха показани Аполо, Аполо Спид и Аполо Спорт, а тази година световна премиера направи Аполо S. След направените леки корекции в екстериора, немската бегачка е добила още по-агресивен вид. Монтирани са нови фарове и стопове от светодиоди, нов спойлер отзад и нови по-широки гуми. Това е причината и калунците да имат още по-ярко изразени арки. Рамата е от алуминий и карбон, което е причина собствената маса на заредения Аполо S да бъде 1550 кг. Литровия битурбо V8 има нова управляваща електроника. Максималната мощност е 750 конски сили, а максималният въртящ момент 875 Нм. Модернизираната 6-степенна секвенциална трансмисия с масено охлаждане TT40E вече сменя предавките за 40 милисекунди. Задвижването става на задния мост през самоблокиращ се торсен диференциал. Ускоряването от 0 до 100 Аполо S прави за 3, а от 0 до 200 за 8,9 секунди. Максималната скорост на движение е 360 км в час.